HHC Vaping, възходяща тенденция в света на канабиноидите, е тук, за да ви отведе на ново приключение. HHC, съкръщение от хексахидроканабинол, е нещо като брат или сестра на THC, но със свои уникални качества. Мислете за това като за пътуване в космоса на облак, но с ясно съзнание. Плюсовете на HHC Vaping са примамливи. Потребителите съобщават за меко опиянение, което им позволява да останат здраво стъпили на земята, докато все още се стремят към звездите. Той предлага по-плавно изживяване в сравнение с THC, което понякога може да бъде непосилно за някои хора. Така че, ако търсите нежно пътешествие към релаксацията, HHC може да е точното решение. Все пак нека не забравяме, че всяко пътуване има своите предизвикателства. Недостатъците на HHC вейпингът все още се проучват и разбират. Това е като навлизане в неизследвана територия. Все още не знаем дългосрочните ефекти. Все още предстоят много изследвания, за да се разбере напълно неговото въздействие. И така, каква е присъдата? Вейпингът на HHC може да бъде вълнуващо пътешествие за тези, които търсят различен вид опиянение. Но както при всяко ново преживяване, важно е да бъдете предпазливи. Уверете се, че се снабдявате с продукти от реномирани доставчици, които отдават приоритет на безопасността и качеството. Еуфория е вашият надежден водач в новия свят на HHC. Присъединете се към нас, за да изследваме непознатото и да се впуснем заедно в това вълнуващо пътуване. Пригответе се да откриете вселената на HHC и всичко, което тя може да предложи. Давайте, еуфорианце!